Факт е, че стволовите клетки помагат при над 70 тежки заболявания, но все пак те не са универсална панацея. Доскоро само идеята за лечение на редица заболявания с тях граничеше с научната фантастика. Сега обаче пациентите разчитат на тях в борбата с десетки тежки състояния като рак, парализа, инфаркти. Има ли съмнение за ползата от съхраняването и трансплантирането на стволови клетки, ще попитаме Величка Пеева. Защо е важно да съхраняваме стволови клетки на децата си? Стволовите клетки са изграждащите клетки на всеки организъм. Едно такова решение е модерно решение на информирани, интелигентни родители, които в крайна сметка правят не само за своето дете, а и за членовете на своето семейство, тъй като стволовите клетки от кръвта от пъпната връв, кръв и тъкан, които може да се вземат в момента на раждането, може да се използват за така наречената автоложна и алогенна фамилна трансплантация или на по-прост език при съвместимост с член от семейството може да се използват за член от семейството. Но това не означава, че всеки брат или сестра от семейството могат да ползват стволовите клетки на детето, от което са взети, нали така? Това означава, че може да се ползват, ако има съвместимост. Ако има. Значи съвместимостта, това е едно изследване, ДНК анализ за съвместимост се прави. Тя може да е от 25 до 80% такава съвместимост. Последните случаи, които още вчера получихме информационен бюлетин, е за излекувано дете в Арканзас, вече от церебрална парализа. И случаят е точно такъв. Той получава инсулт по време на раждането поради липса на кислород и церебрална парализа в последствие. Раждането на неговата сестричка е спасителният кораб, както се казва. Тоест в продължение на една година се правят 4 процедури и в момента детето, вчера пуснаха бюлетина, в момента детето кара колело. Тоест това в цял свят вчера е пуснато по всичките информационни системи. Говорим за частните банки и тези, които се занимават с стволови клетки. Така че приложението е много, много голямо. Трябва да се знае, че 85 заболявания се лекуват с стволови клетки. 400 се третират с стволови клетки. Така че едно такова решение на семейството е много важно. Важно е да има информация, защото решението се взима от всяка една майка. Съответно, трябва да се знае, че процедурата е абсолютно безболезнена. Не представлява риск нито за майката, нито за детето. Така или иначе този материал се изхвърля. Нали, представете си, това е пъпна връв и плацента, които след раждането се изхвърлят. А всъщност е толкова важен. Всички клетки ли са годни? Сега, стволовите клетки се изолират от кръвта от пъпната връв. Тоест, ето в тази система се взима кръвта от пъпната връв. Тя минава на специална обработка. Ние съхраняваме само стволови клетки, които да се използват за трансплантация. Готови с определен брой. Има един стандарт, който се казва минимум на стволовите клетки. В случаят стандартът, който ние покриваме, е под 200 милиона да не се съхраняват. Това означава, че под 200 милиона няма да ви послужат за трансплантация. Така че семейството да знае това, което има съхранено, че наистина ще се ползва. Колко пъти може да се ползва е много субективно, защото може да стигне само за един път, но може да стигне и за няколко пъти, както направената трансплантация, която ви споменах от анемия на Фалкони, са направени няколко вливания. Това става, изолирайки стволовите клетки от кръвта от пъпната връв. Ето това е един флакон с демонстрационен, разбира се, за стволови клетки. Какво му е по-специфичното? Този флакон е с процентно перфорирано съдържание 20-80. Тоест, когато се поиска някакво количество за трансплантация от трансплантационния център, не се изпраща всичко, а съответно се дава само поисканото в приблизителна стойност. Съхраняват се 2 такива флакона за многократна употреба, така че семейството да знае, ако може на няколко пъти да се ползва, тъй като, както споменах, трансплантация се прави на няколко вливания, което е в зависимост от заболяването, от теглото, от възрастта на детето. Жизнените стволови клетки, ще ме попитахте. Ето това приспособление е за тази цел. Тоест, в момента, в който изтече срока от 20 или 25 години, тъй като детето навършва пълнолетие, те стават негови. То може да поиска част от стволовите клетки да бъдат
тествани и да се види тяхната жизненост. В практиката стволови клетки се замразяват от 1968 година, но не е минал 100 годишният период. Така че ние не твърдиме, че 100 години те са живи. Няма в момента изменение на жизнеността на стволовите клетки. Но въпреки това, нашата банка така прави пробите, семейството да има избор и да провери, защото това е важно. Когато измине този период, той може да реши да го съхрани за още 20 или за още 5 години, но то трябва да знае, че това ще се използва. Това става, като се поиска и се направи тест на част от пробата. В случай, че е изпуснат момента, може да се съхранят стволови клетки от пулпа на млечното зъбче. Това става между 5-та и 12-та година на детенцето, т.е. първите млечни зъби. Сега, разликата в момента на раждането и в млечното зъбче е, че може да се вземат от млечното зъбче само мезенхимните клетки, т.е. хемопоетичните или кръвта от пъпната връв няма как да се изолират. Което не е малко, защото мезенхимните клетки се смятат, че това е бъдещето на науката. Те имат способността да се диференцират или така нареченото размножаване. Така че от много малко количество може да се вземе от пулпа на млечното зъбче. В крайна сметка аз съм съхранила на моето дете. Надявам се никога да не ми потрябва, но съм спокойна.